Здравейте, колеги! Днешното ни събиране е свързано с представянето на всеки един от нас като член на екипа за управление и изпълнение на проект подпомагане на страните от Централна и Източна Европа за разработване на стратегии и планове за действие за биоикономика. Проектът е в последната си трета година от изпълнението. Всички сме в течение с този факт и смятам, че е добре да си направим една предварителна равносметка за това как и с какво сме допринесли за неговото изпълнение. От друга страна е добре всеки един от вас да оцени с какво работата му по проекта е допринесла за неговото обогатяване, свързано с работата по въпросите за биоикономика, както и с какво той е допринесъл самия за изпълнението на проекта. Може би това трябваше да стане в самото начало на изпълнение на дейностите по проекта, но тогава пък нямаше да сме натрупали този опит, който имаме сега. Все пак 2 години не са малко и нямаше да ни е достатъчно полезно това представяне, тъй като всеки един от нас по един или друг начин не беше работил в тази област за развитие на биоикономиката и нямаше да може да споделиме нещата, които смятам, че сега бихме могли да си кажем. И аз от своя страна мога да заявя, че работата ми с вас като екип и като работа с всеки един по-отделно я считам за доста така удовлетворителна. В тази връзка моля всеки един от вас да каже по няколко думи как се вижда той в самия проект, с какво е допринесъл за работата, за развитието, за изпълнението на проекта и с какво самия проект го е обогатил. Може би трябва да почнем от госпожа Динева. Ние екипа добре се познаваме, но аудиторията, която вероятно ще гледа клипа, не знае. Казвам се Николета Динева и съм част от екипа за мое най-голямо щастие. Мисля, че господин Тричков сега е времето да направим това интервю и този разговор помежду ни. Всяко нещо си идва с времето. Аз работя по основната ми дейност, беше свързана с работен пакет за ангажиране на заинтересованите страни. И смея да твърдя, че независимо от опита, който имам дългогодишен в администрацията и по-конкретно в един отдел, занимаващ се с международна дейност, контакти и комуникация с най-различни сфери, хора от различни сфери, смея да твърдя, че проекта беше едно предизвикателство и ми доказа за пореден път, че да ангажираш вниманието и интереса на хора, особено пък експерти, е много труден процес. Изисква наистина сериозно себеотдаване и навлизане в темата, запознаване, за да можеш да убедиш тези, на които искаш да повлияеш по някакъв начин, че това, което правите взаимно, ще има някаква добавена стойност за тях, ще има някакви реални резултати от това, което правим всички ние. Сега ни предстои до края на проекта да подпишем един меморандум за сътрудничество с въпросните организации, в които сме в тази работна група, така че има една сериозна работа, която имаме да вършим до края на проекта. Благодаря, доктор Тричко, за предоставената възможност и за това, че се събираме точно в сегашния момент да си споделим това, което сме постигнали, това, което сме се обогатили като личности в проекта и неговото изпълнение. Аз конкретно съм ангажиран с изпълнението на работен пакет, свързан с трансфера на знания, изграждане на капацитет сред заинтересованите страни, за които Николета говори преди мен. За тези, които не ме познават, казвам се Нестор Домусчиев и съм експерт в дирекция горско стопанство на ИАК. Лично това, което ме обогати мен в дейностите по работния пакет, а изцяло като проекта, беше
да разбера връзката между научно-приложната дейност и това, което тя може да предостави към бизнеса и организациите, които се интересуват от въвеждането на нови модели, нови методи, иновации за разработване на планове за действие, стратегии и инструменти за развитие на биоикономиката в България. Конкретно за дейността на работния пакет, тя беше основно през 2024 година, поради това, че там се организираха редица събития, редица семинари и уебинари международни, това число за трансфер на знания и изграждане на капацитет. Освен това беше изготвена и стратегия за трансфер на знания, която обхваща всички 17 партньора, които сме в консорциума по проекта. В допълнение на това беше разработена и програма за трансфер на знания, която пък е в процес на доработване и избистряне на дейностите, които предстоят до края на проекта, а и отвъд него знаем, че устойчивостта е нещо, което ще бъде и за в бъдеще след края на проекта. Така че съм благодарен, че съм част от този екип и се радвам, че успяваме заедно да изпълняваме това, което е заложено по него. Темата за биоикономиката е свързана с развитието на науката и иновациите. Това не е новост. Много добре знаеме, че тази тема се разработва, биоикономиката се разработва по програма Хоризонт Европа, която програма е ориентирана точно към иновации, към внедряване на иновации. И понеже биоикономиката е многосекторна политика, тя обединява може би около 7-8 такива сектора и всеки от тези сектори има свои научни постижения, научни иновации, които по един или друг начин ние трябваше да се запознаем с тях и да ги представим на заинтересованите страни в подходяща форма и подходящ вид. Така че наистина беше голямо предизвикателство. Казвам се Катерина Кутина и съм експерт по биоикономика. Искам да я изразя моето така щастие. Радвам се, че съм част от този екип. Най-вече за това, което каза господин Тричков, че многосекторният обхват на биоикономиката лично на мен ми даде много знания, много така разшири знанията ми в тази област. И вярвам, че изготвената пътна карта и плана за действие за биоикономиката ще послужат за напред като една добра основа за разработването на национална стратегия за биоикономика в България. В практика ние сме направили такъв проект за развитие на биоикономиката, който представихме преди малко на третия национален семинар за развитие на биоикономиката в България. Но тепърва, според мен, ще трябва да го съгласуваме този проект за развитие на биоикономиката с заинтересованите страни, впоследствие да го дооформиме като документ и евентуално вече да преценим дали по-нататък ще се работи по него, на какви институции ще бъде предоставен, но ако примерно искаме той наистина да бъде една основа за национална стратегия за развитие на биоикономиката, той ще трябва да мине и на обществено обсъждане, но това за сега според мен не е така на дневен ред. Добре, Петя, заповядайте. Здравейте, колеги! С вас се познаваме, но все пак да се представя. Казвам се Петя Славчевска, експерт в Международния отдел на Изпълнителна агенция по горите и PR експерт по проекта. Дейностите, за които отговарям, са свързани с разпространение, комуникация и устойчивост на проекта и включват изготвяне на прессъобщения, на новини, на месечни бюлетини, организиране на събития. Също така подпомагам подготовката на видеоматериали и подпомагам също така популяризирането на биоикономиката и разпространението на информация, свързана с нея, сред заинтересованите страни. Здравейте, казвам се Мария Маринова и съм счетоводител на проекта SEED2ACT. Това ми е първият проект, който водя като счетоводител и съм изключително благодарна за разбирането и отзивчивостта и съдействието на екипа от професионалисти, който е с мен и ме подпомагаше през цялото време. Благодаря на всички за това, че сме заедно и сме част от този екип. Това, което научих, е много важно за мен и със сигурност ще ми бъде полезно за бъдеще. Отчетността по програмата Хоризонт Европа. Надявам се Изпълнителна агенция по горите да има още такива проекти
и да ги изпълняваме успешно. В заключение да кажа, че екипът ни се състои от 7 човека. Колежката Анелия Василева, която е юрист на проекта, отсъства в момента по известни причини. Но в крайна сметка аз мисля, че ние достатъчно добре изразихме това, което всеки е взел и е получил от участието си в този проект.